беше малка стаичка, а знанието светлина, за която мечтаехме ден и нощ. Учихме при свеж, с треперещи ръце, но в сърцата ни гореше огън, желанието България да се пробуди. Деца, днес имате всичко, светли стаи, книги, наука, но помнете, без дух знанието е празна дума. Умейте да мислите и да откривате истините и да ги изричате с чисто сърце. Пазете българското слово, защото то е вашият корен. Пазете добротата в сърцата си, защото то е вашата сила. Ала и нека, когато пораснете, бъдете новите будители, които ще светят на другите, така както някога светихме ние. Аз съм Паис Хилендарски. Преди векове написах книга, за да напомням на всички българи, кои сме ние. Не забравяйте, деца, имате славна история и велики царе. Бъдете горди, че сте българи. Пазете езика и буквите си, защото без тях няма бъдеще. Деца, че много векове да се дал звук, за да може народ да има своя писмен и да запази душата си. Всяка буква е като светилка, малка. Когато всички светилки се съберат, става голяма светлина. Така и съзнанието. Растете си всяка нова дума, която научавате. Ние ви даряваме думите, а вие ги превърните в хлеб, които ще ви дадат в бъдещето. Аз съм апостолът на свободата, Васил Левски. Деца, обичайте родината си, така както обичате майка си. Бъдете честни, работливи и смели. Аз вярвам, че времето е в нас и ние сме във времето. И днес вярвам, ако сте единни, България винаги ще бъде свободна и достойна.